Директор инженер Димитър Далелев. Винаги са ни подготвили една дълга реч, но няма да ви я кажа, ще прочетете на сайта ни. Много се чудехме дали да го правим този празник. Първо, защото обстановката е много тъжна, очакват ни тежки данъци и като партньори, така че ви благодаря, че дойдехте да дължите на празника. Когато мине някакъв период, и е края на годината, човек прави равносметка и си строи някакви планове за бъдещето. Ние почнахме преди 5 години, 3 човека с 50 000 лева капитал. Капитала направихме публично предлагане успешно. Година ще докоснем оборот от 100 милиона, може би до година ще го прехвърлим, които направихме в изминалите, да се довършим